професор Христов. Уважаеми господин председателстващ, уважаеми господин министър, уважаеми колеги! Хареса ми вашата формулировка за особените отношения, ще запомня. Така, сега по същество. Въпросът е относно скандали в Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство в град Пловдив. Уважаеми господин министър, като народен представител от 16-ти многомандатен избирателен район град Пловдив, бях сезиран за изключително тревожни процеси в Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство. Адресираната до мен информация с копия до вас, затова няма да ви повтарям сигналите, тъй като очаквам да сте добре запознат с тях. Обобщено, те са свързани с нарушаване на процедури по Закона за висшето образование и правилника на Академията, неизпълнение на решение на Академичния съвет на висшето учебно заведение и назначение, за които се твърди, че попадат в хипотезата за конфликт на интереси. Визираните сигнали сочат за отговорен по тези нарушения ректора на Академията. Към него са отправени и остри обвинения от преподаватели и студенти от Академията. В специални декларации против действията му се обявиха и Съюза на българските музикални танцови дейци и Международната федерация на музикантите. Формалните отговори, които сте давали до момента, конструирани върху формални проверки и подготвени от заинтересовани в кавички лица, вече са изчерпани. Налагат се спешни мерки и спешни действия, защото скандалът локален става международен, а висше учебно заведение от мащаба на Академията не заслужава това. Господин министре, смятате ли да направите задълбочена проверка? Кога, в какви срокове и с какъв външен за Академията екип? Какво извършите до този момент по сигналите, депозирани в Министерството на образованието, във връзка с гореизложеното? Благодаря ви. Благодаря, уважаеми професор Христов. Уважаеми господин министър, имате думата за отговор. Благодаря, уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми господин Христов. Сигналите, за които говорите, бяха получени в Министерството на образованието и науката. С моя заповед беше определена комисия от експерти, служители в Министерството, които те извършат проверка по твърденията. Такава проверка беше направена между 11 и 13 април. Предварителният анализ на установените факти и обстоятелства потвърди част от сигналите, но друга част от тях се оказаха неверни. По въпроса за легитимността на Факултетния съвет на факултет музикална педагогика се установи, че в периода от септември 2017 година до февруари 2018 численият му състав не съответства на изискванията на член 26 алинея 7 от Закона за висшето образование. На общо събрание през февруари е взето решение съставът да се приведе в съответствие с изискванията на закона. Към момента факултетният съвет се състои от общо 25 лица, от които 20 хабилитирани, 4 нехабилитирани и 1 студент. Комисията установи, че твърденията за семейни и роднински връзки между членовете на академичния състав и администрацията на академията отговарят на истината. Факт е, че Васил Василев, който е главен асистент в факултет музикален фолклор и хореография, е син на ректора. Факт е също, че сина на Христина Колева, ръководител на финансовия отдел на академията, е назначен на длъжност асистент на основание срочен трудов договор. Роднинските отношения са очевидни. Министерството няма компетенции да установява наличието на конфликт на интереси, но Законът за противодействие на корупцията и отнемане на законно придобитото имущество дава възможност създадената от него комисия да установи наличието или липсата на такъв конфликт. Изпратили сме сигнала по компетентност. Факт е, че ректора на академията получава допълнително трудово възнаграждение за избран академик към Българска академия на науките и изкуствата, което е различно от Българска академия на науките и няма статут на научна организация по българското законодателство. Това допълнително възнаграждение е в размер на 150 лева, независимо, че такова звание не е регламентирано в нормативната уредба на Закона за висшето образование и Закона за развитие на академичния състав на Република България. Факт е също така, че и ректора единствен получава такова допълнително възнаграждение, договорено с анекс към колективния трудов договор, който той, впрочем, е работодател. Той го е подписал от страна на работодател. В случая правомощията на Министерството се ограничават до извършената от нас проверка. Въз основа на констатациите ние ще изпратим препоръки към Академията за музикално и танцово изкуство. Танцово и изобразително изкуство. Една от причините, поради която сме инициирали изработването на промени в Закона за висшето образование, е именно контролната дейност на Министерството. Във всеки частен случай има и системни измерения. Ние имахме възможност да говорим и на Комисия по образование и наука по въпроса с академичното самоуправление, контролната дейност, която оказва Министерството.
Факт е, че при този регламентиран модел на краен модел на затворено академично самоуправление всички ръководни органи се избират вътре от академичната общност. Тя трябва да държи отговорни ректорите, от друга страна пък ректорите трябва да държат отговорни представители на академичната общност. Това води в някои случаи до липса на отговорност, в други случаи до липса на корективи и достатъчно механизми, които да коригират подобно поведение в рамките на модела на академично самоуправление. Притеснителното е за мен, че ректорът е започнал дисциплинарно производство спрямо тези преподаватели за уронване на престижа. От наша гледна точка това е неуместно, да се търси отговорност за това, че е изпратен сигнал. Надявам се, че с промените, които ще изработим и ще предложим, ще успеем да коригираме част от тези несъвършенства на модела. Благодаря. Благодаря ви, уважаеми господин министър. Реплика. Имате думата, господин Христов. Уважаеми господин председателстващ, уважаеми господин министър, уважаеми колеги, колкото сте в залата. Първо искам да благодаря искрено на господин министъра и това не е в рамките на лицемерната дипломатичност. За мен това е първият човек, който знае за какво е на този пост и за какво си върши работата. Това, разбира се, ще му донесе и съответните негативи, тъй като става въпрос за система, вкоренена вече близо 30 години и което под етикета за академична автономия всъщност прикрива различни опити да бъде на върха на хранителната верига за сметка на академизма и качеството на обучението и науката в България. Прав сте и в отговора си за това, че случая с Пловдив е само частно проявление на една обща характеристика, на една обща закономерност, а именно, че под етикета за академична автономия всъщност се извършва злоупотреба. Злоупотреба финансово, злоупотреба персонална, дисциплинарна, властова. За сметка на качеството на българското висше образование, което меко казано е незавидно. Знам го отличен опит. Факт е, че сега действащата нормативна база, особено в лицето на Закона за висшето образование, не дава достатъчно възможности за противодействие. Факт е и това, че така наречената академична общност е само общност на хартия, поради простия факт, че тя не може да контролира тези, които уж са контрольори. Факта, който вие посочихте за предприети репресии по отношение на хората, които са имали смелостта да сезират Министерството, респективно народния представител, вече бива подлагане на репресии от уж свободно избрания академично ректор. На всичкото отгоре въпросният ректор е ректор в нарушение на всякакви нормативни изисквания, включително по отношение на пенсионната му възраст. Той вече е надхвърлил и взема този пост. Факт е, че част от българските висши учебни заведения са се превърнали в лични феоди, на самозабравили се местни феодали, които назначават роднини до пето коляно. Това повече не може да продължава така. България има 53 висши учебни заведения при 5 милиона и половина население. Къде го има това? Факт е, че част от българските висши учебни заведения са превърнали в особени форми на задушна престъпна дейност. Държавата трябва да се влезе в функциите, не само финансови, защото една част от тези висши учебни заведения изхождат от презумпцията, че ние ще вземем вашите пари, сиреч моите и вашите, на всички данъкоплатци, известни като държавни пари, но не ни питайте къде отиват тези пари, тъй като това било академична автономия. Така повече не може да продължава. В правото има такава фигура, каза се злоупотреба с право. Така че първо бих още един път да ви благодаря за предприятите действия. И второ, струва ми се, че трябва да бъдат взети мерки срещу самозабравили се ректори и всякакви други администратори от всякакъв ранг, тъй като академичните общности не могат да ги санкционират по една проста причина. Те зависят от тях. Благодаря ви. Благодаря ви, уважаеми господин Христов. Дуплика. Имате думата за дуплика, уважаеми господин министър. Да, благодаря, уважаеми господин Христов. Ви така посочихте някои крайни оценки. Аз може би няма да ги споделя. Във всяка една професионална общност имаме, как да кажа, статистически неизбежни са подобни случаи. Въпросът е доколко модела на академично самоуправление ги стимулира. За мен затворения модел на академично самоуправление, проблема с него е преди всичко в това, че в дългосрочен план, говоря по отношение на държавните висши училища, в дългосрочен план ние нямаме достатъчно
добри стимули за развитие, нямаме добро стратегическо управление и затова е необходима промяна в този модел. Направихме сравнителен анализ. Почти няма страни с такъв крайен затворен модел на академично самоуправление. Още две бивши социалистически страни. Този модел е избран и при тях, и при нас в началото на 90-те години и е бил до известна степен реакция на страха, че ще се върнем към тоталитарната държава. Тогава висшите училища са били либералните общности, които се е предполагало, че трябва да бъдат с висока степен на независимост. На днешна гледна точка обаче не говорим толкова за автономия, говорим за това, че собственика на държавното висше училище е обществото и ние трябва да бъдем съотговорни за развитието на висшите училища. Обществото включва множество представители, може да включва общината, в много случаи общините са заинтересовани за развитието на висшето училище, може да включва и представители на работодателите. Ние имаме нужда от отваряне на модела на академично самоуправление. Факт е, че при този модел и това, което ми направи впечатление, вътрешните правила за работната заплата, дизайна на системата за работни заплати не е ориентиран толкова към развитието. Ние имаме голямо предизвикателство в системата с това да привлечем и задържим млади преподаватели, въпреки че често ще чуете от представители на академичните среди, че възнагражденията са по-ниски на младите преподаватели, отколкото на учителите. Средните заплати в висшите училища са два пъти по-високи, отколкото системата на училищното образование. Но в същото време действително имаме тези ниски заплати на младите преподаватели, просто защото ножицата между едните и другите е голяма. Много случаи, ако анализирате модела на заплащане, ще видите, че той е базиран на, как да кажа, той е по-скоро ориентиерски, отколкото ориентиран към развитието. И това е малко или много проявление на този модел. В дългосрочен план нашето мнение е, че този модел няма да осигури добро развитие на системата. Благодаря. Благодаря ви, господин министър.